Сега обаче това може пак и да бъде някакво обвинение, да им помогне по някакъв начин. Това са нещата, които гърците, аз обаче, гърците ни дават идеална възможност да вкараме в разговора господин Генов. Ще разглеждаме сега някои спорни положения. Обаче, уважаеми зрители, дължи да ви кажа, че няма да може да наблюдавате картина от тях. Спазваме напълно законите. Ще видите само снимки от ситуацията. Аз съм убеден, че всеки един любител на футбол е гледал мачовете и знае за какво става дума. Ще трябва да се задоволиме с снимков материал, но може би и това не е малко. Да видим сега, имаше една изключително, две изключително спорни осъждания, което доведоха до една много сериозна промяна в численото равновесие на терена. Сократис Папастатополос получи два жълти картона. Господин Генов, първия го видяхме преди малко на снимката. Ето го отново. Да. Първо, вашия коментар за ситуациите. Да. Аз бих казал, че много интересно започна европейското първенство и за разлика от световното, където играят отбори от целия свят и няма толкова хубави и силни мачове, тук няма слаб мач. Това е мое мнение, тъй като отборите са равностойни, според мен, в по-голямата си степен и затова наблюдаваме качествен футбол. И тук моите колеги съдиите трябва да са на висота, за да могат да предоставят на отборите равни шансове. За съжаление, обаче, още първия мач, и той за сега е изключение според мен, и то първото по време. Съдята от Испания, който е изключително добър съдя, не знам какво точно беше му се случило, но според мен не влезе подготвен в матча, т.е. не влезе подготвен с двата отбора. С него беше проучил много добре, може би, защото и това влиза вече в съвременната подготовка на съдиите, според мен. Подготовката преди матча, това да знаеш как играят отборите, какви са зранцата в отборите, нали, какво правите. Провокаторите. Това е изключително важно за един съдия, за да израсне и да се развива. От това става в течение на времето. И трябваше от това, че той ръководи в испанското първенство, едно от най-силните, да ни кажа най-силното в Европа, да бъде подготвено, съжаление. Извинявам се, че ви прекъсвам. Да. Аз съм малко изненадан, защото занимавайки се с испанското първенство така по-отблизо през последната година, но твърдя и той е факт, то не го казвам аз, има доста по-добри съдии, по-реномирани от Веласко Карбайо. Не знам какво е била, как ги определя всъщност УЕФА тези неща, защото страни като Испания, като Италия, айде в Италия в момента Рицоли така някак си се отделя от общата маса, но по принцип те имат сигурно по 10-15 международни съдии, които получават много сериозни наряди, не говорим просто да се отбива номера. Как го правят този избор? Едно европейско първенство, без да има съдии от великите европейски сили, няма как да мине. Знаете и кои са? Италия, Испания, България. Франция, България, Германия и Англия. Германия и Англия. Това са 5 или 6 страни, които задължително има съдия. Вече страните определя и ранглиста на УЕФА, определя този съдия, който е най-високо в ранглиста и който най-добре се представя. Ясно. Добре. Аз също знам, че има много добри испански съдии, по-добър от него. Познавам ги лично, но за съжаление него са избрали. Така, тук виждаме в момента един изключително бил нарекал лек картон, жълт, който се даде за тази ситуация, защото виждате каква е ситуацията. Това е втория, абсолютно, в кавички наречен, също лек, много лесен картон. Значи, такива ситуации в матч има по десетина, може и повече. И ако на всички тези ситуации се дават такива картони, нали, вече губиме от... Нещо повече, по време на този матч ситуациите продължиха в врата на Гърция с неотсъдена дуспа за игра с ръка. Това е много доста спорно според мен. Искам да чуем мнението на Антон Генов. Добре. Аз пък не съм съгласен, че има дуспа. Така, мнението ми за тези две ситуации, че изключително леки картони жълти се показаха на един и същи състезател. И мисля, че по този начин се повлия в някакъв начин. Това е положението, за да се подхлъзва. Тук обаче подхлъзването, както казваш точно, подхлъзването на състезателя и това, че той не може да види, дори според мен не вижда къде се намира и топката, не е основание съдията да покаже, да отсъди наказателен удар. Вярно е, че има игра с ръка, но все пак той, даже от камерите, подхлъзвайки... които пуснаха, не се вижда и 100%. Да. Не, той подхлъзвайки се, няма как. Той се опира на ръцете си. Няма как по друг начин да застане. Това е мое мнение. Нали, тук, ако се отсъди наказателен удар, ще се преме, наверно, от всички. Да, защото е пипнал топката. Да. Но, както видяхте, има и друг съдия. Вижте го петия съдия къде се намира. Доста спорно. Колко е близо. Да, да. Умишлено ли е? Вижте петия съдия колко е близо. Той би трябвало да каже на главния съдия, също главния съдия има изключителна пряка видимост към състезателя. Значи те са преценили, че не е умишлена игра с ръка,
и затова не са отсъдили наказателен удар. Тук обаче въпросът е друг. Малко преди това беше изгонен Папастатополос. Да, създава се впечатление, че домакините, да, да, че домакините получават подпирка от съдията подарък. Защото с картона е вън от съмнение, че е така. Създава се впечатление, но ако тук беше отсъдена на ДУСПА, и тя не е 100%, както виждаме, няма ли се даде впечатление, че е компенсация за това, че пък той е по този начин наказал Гърция с два леки. А извади ли късмет Веласко Карбайо с... Извади. Да. С, нали? Е, това си е съдийски късмет. Извади абсолютен късмет. С ДУСПата и с вчера. Да направим само едно асоциация. И по този начин матча му излезе. Аз затова казвам тук и в България. Не дейте да корите съдиите на 45-та минута. Матча е 90 минути, даже 95-6. Има ситуации, които ще се развият второто полувреме. Може да компенсираш? Не, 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 не да компенсира. Обещаваме да изчакваме и понеделник вечер в предбатата на Стокорския подложа. Така че няма да е на полувреме. Поне 24 часа трябва. Само да попитам, Димитър, за там от Европейското първенство по волейбол, имаш такива избирателни моменти от страна на поляците, пак когато бяха домакини. Не се ли повторя тогава сега на Европейското по футбол? Не мога повторението, да кажа, което пускат по телевизията, сега, те си ги избираха. Там, има, там, понеже топката не е много бързо пада от забиване или от начален удар в линията, в крайната линия, където много трудно може да се види точно къде е с, десто се казва, с просто око. Много лесно е с електронното око да се повтори няколко пъти и точно да се види мястото на падане, да се прецени дали е вънка или вътре. Ма те си го правиха за тях. Те си го правиха, защото има предложение фактически това да влезне като част от съдийския състав на големи първенства, за да се премине точно това, да се предотвратят тези съдийски грешки, които евентуално дават топката според тях вътре, пък тя е вънка или обратното, тя е вънка. Нали? Заради това те експериментираха този начин, за да видят дали може евентуално да го вкарат в големите първенства. Аз само искам да кажа, че съм малко учуден от това, като знам как се предават такива големи мачове, с колко камери се снимат, че ние не видяхме повторено от опозиционната камера. Просто бяха твърде малко, нещо не ми е точно това. Има поне това нещо, виждаме в други ситуации и ти вадат повторение от 1000 камери. Вчера, да речем, гледах повторение на мача на Германия и Португалия, на никакъв удар на Подолски, 30 метра над вратата, аз го видях 11 пъти, почнах да се изнервям. А тук просто трябваше да видим от другата страна как е. Защото ето, аз наистина не съм убеден, че има. С българския ни мозък ще кажем, че полския режисьор така не е пожелал да покаже всички камери. Сега ще пропуснем ситуацията с мисъл, че няма спор за градата на Пепе, че не е гол. Да, не е гол. Такъв гол отсъждан само веднъж в историята на футбола, 66-та година. Тофир Бахрамов, на който трябва да му издигнат паметник. Не са ли му издигнали в Англия паметник? Стадион Кръст. Баку има, аз говоря в Англия. Баку, остави Баку. Таен паметник има. Баку си Азербайджан. Има някъде. Разбира се, стадиона се казва, но в Англия. В Англия не може да няма паметник на този човек, на който му се привидяха някакви призраци от Втората световна война и каза, че има гол. Първенството къде беше? В Англия ли бе? Естествено. Ако искаш веднага да кажа, имаше и гол за Англия на последното световно. Не, казвам, за да не кажеш после, че... Добре, пропускаме. Няма спор, че... Ти го от 5 минути отдалихме. Да видим, добре, да видим сега ситуацията при... Втори гол на Хърватия и Ирландия, втори гол на Хърватия. Да. Ами за мен... Има ли засада на Йелович? Тук не. Стивън Уорд праща топката към него. За мен няма засада и ще кажа защо няма, моето мнение. Първо удара, който е на хърватския футболист, в началото, когато е по посока на вратата. Той не е към този футболист, който е в пасивна засада. Той е наистина в засада, но е пасивна. Ако топката отидеше директно към него или с някакъв лек рикошет, тогава е засада 100%. Обаче какво забелязваме? Първо имаше един лек рикошет в един футболист на Ирландия. След това нископосвено изчистване, което де-факто беше подаване към футболиста на Хърватска и той си отбряза гол. Напълно редовен гол и адмирации за асистента и за главния съдия. Понеже това е последната спорна ситуация, с две думи, рано е да се прави някаква рекапитулация на съдийството. Аз мисля, че с изключение на Веласко Карбайо, който имаше така спорни отсъждания, като цяло съдийството върви добре. Да, до момента. Мисля също, че върви добре. Казвам, върви добре, нека да чукаме на дърво, защото честно казвам, ми е писано да си говорим за съдии. Искам да посоча, че и футболистите помагат на съдиите до този момент. Примерно в един матч Русия и Чехия, който имаше 5 гола, нямаше нито един жълт картон. Харал Тоеп го ръководи. Това означава, че те играят все по-чисто и по-чисто, предпазват се от нарушения и това нещо помага на съдиите.
Нека така да продължим. Дано. Дано. Правим един преход, съвсем естествено, от европейския към българския футбол. Все пак на много по-ниско ниво, с много по-различни страсти. С почти никакви интриги, особено в момента, защото, разбира се, първенството не тече, а започна подготовката на отборите. Както винаги, най-интересно е, както винаги най-интересно е около ЦСКА и с огромно удоволствие давам думата на Ники Александров. Се чуем после и позицията на Тошко, защото и той не е индиферентен към Бозе. Ама да не говори за ниво само. Кажи, спокоен, че ти си подал темата, защото пак после ще кажете готов само за ЦСКА. Моля ти се. Нека да обясним, понеже са нетърпеливи, че господина Златанов те първа ще си говорим страшно много за волейбол. Сигурен съм, че заливат с волейболни така въпроси. И тази тема ни интересува, но ЦСКА започна подготовка след шампионите от Лудогорец, втори отбор, който започна. Нека най втори класирането. Те са това втори започна. Левски почва трети сега в четвъртък и така. Добре, нека чуем. Ето между трети и втори да ми кажеш каква е разликата. Освен, че имаш 8 точки между първи и втория. Между втори и третия разликата е голяма, ама е тема на друго страхота. Предаване. Не. На никакво друго предаване. Нека да чуем. Да чуем Стойчо. Вярно е, аз истината си я казвам. Аз никога не съм крил и когато трябва го казвам право куме в очи. Наистина не сме взимали заплата от как работим в ЦСКА. Аз и моя екип. Това не е тайна, но пак казвам, че това не е най-важното. Имаше много по-важни неща в поле. Толкова тежка ли е ситуацията в ЦСКА? Аз не мисля, че е тежка. Има собственици, които трябва да ги питате тях. Аз не съм финансист, не отговарям за пари. Преди няколко седмици бяхте обещали, че ще кажете каква е истината около директивата, за която споменахте в началото на сезона. Готов ли сте да кажете каква е истината? Да, разбира се, що да не съм готов. Това е просто игра на думи, една стратегия, която аз следвах през цялото това време, за да мога да извлеча максимум полза от всяка една ситуация. И да заведа ЦСКА там, където е мястото. За съжаление, един гол не е достигнал. Така че няма нищо лично към Левски. Това нито... като за отклоняване на вниманието ли беше? Аз си ги знам нещата. Аз си ги знам най-добре. Казвам и това е една стратегия, която я следвах. Нищо лично към Левски. Просто неща, които съвпътстват футбола. И аз така го бях начертал. Доколко успешно вие сами преценихте, видяхте. Ники, това изказване на Стойчо Младенов, че не е взимал пари и той, и не само той, ами и хората около него щаба, как да приемем, че е доста смело или че е опит да се подскаже на някои хора, някои неща? Ма това е истина, бе. Истина, ние не може да го знаем, той го казва сега. Счетоводител ли си в ЦСКА, не мога да разбира? Не съм счетоводител, но то е публична тайна. Ти какво се виждаш в България, всичко е тайна. Не, в България навсякъде общо взето има проблеми. Така, нека бъдем малко по-конкретни, тъй като нямаме много време. Това е изказване на Стойчо Младенов. Породи известно напрежение в следващите часове и дни между него и ръководството. Нещо, което на този етап е възможно до някъде да стопира нормалния работен процес по време на подготовката. Днес Стойчо Младенов даде ново изявление, в което обясни, че така е получил допълнителни гаранции за финансова стабилност от страна на ръководството. Аз се опитвам в този случай, поне на този етап, да не взимам някаква страна, защото ЦСКА е прекалено крехък в момента и няма нужда от някаква нова вътрешна война и битка. Много трогателно звучи, прекалено крехък. Аз се разплача още малко.